Здравейте, хора! В това видео ще реагираме на проклет епизод 2 и 3. И нямаме какво. Да не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. И нека да започнем с реакцията. Как така няма да се върнем до декември месец? Наистина не те разбирам как може да си такъв егоист. Буквално, ако мама беше жива, щеше да е единственият човек, на който й пука за мен. Лора, ма сега си къде сме до тебе? Маги те обича супер много, аз си те обичкам и те винаги ще... Човек, моля те, не ми говори за теб буквално. Ако разбере, че в момента тата няма да се върне, ще ми направи живота ад. Между другото, виж, това ми е рисунката за моето рев, в която ще участвам, това ми е дизайна. Човек, да, много ми хареса как си започна. Лора, тече ти кръв от носа. Моля? Ема, каква беше тази реакция? Лора, тече ти кръв от носа. Поне да беше казал, Лора, тече ти кръв от носа. Ма не, ти ще кажеш, Лора, тече ти кръв от носа. Човек, извинявай, всичко съсипва. И то тъпанар отдолу, виж го, гавара. Ела. Лора, виж, не съм трябва да си към полиция. И какво ще им кажем? Супер прекалено. Човек, какво ще им кажем? Че някакъв безмозъчен ютубър ни тормози за гледания. Не разбереш колко абсурдно ще изглеждаме. Добре, ви, че има нож. Не ми кажа, че този нож е истински, моля те. Отивам се оправя сама. Къде отиваш? Се оправям сама? Лора, спри, няма да се занимава сама. По-добре се обади някакъв възрастен. На кой да Това се са обадим? глупости. На кой да се обадим? На баща ми, който го няма от половин година. На Тео, примерно. Да, на Тео. Ще се оправям сама с него. Няма... Сложи си колана, бе. Аз си да те уча. Само не разбрах защо искаш да те уча точно тази вечер да шофираш. Защото ти сега, като се махнеш мене, кой ще ма кара? Пък и она от филма «Що умре», а? Защото не можеш да си запали колата. Ти така ли искаш аз да си отида? Маги, аз съм сигурен, че ти колата ще я запалиш. Проблема идва по пътищата. Моето момче, аз съм роден Нали знаеш, каруцаря не ходи по-далече от каруцата. Искаш да кажеш, ябълката не пада по-далеч от дървото. Не, това няма абсолютно никакъв смисъл. Искам да ти кажа, че щом баща ми е тираджия съм и аз. Ху, тогава слагай десен крак спирачка, ляв съединителя, ръгаш на първа и даваш газ. Това колкото и пъти да ми го повториш, физически не мога да го направя. Буквално не мога да стигна и газта и съединителя по едно и също време. Нали за това имаш два крака? Ползвай ги. Да, ама моите два крака се равняват на един твой. Буквално мога да се изправя в колата и пак няма да стигам тавана. Маги, просто тръгни. Отзаде имаме храна, обещал съм на момичета и ще изтине. Абе, не се притеснявай, бе. Чичо винаги ми е казал да си нося лютеница и 2 хляба резервни в една чантичка. За какво са ти 2 хляба? Не беше цял сте хляб. За лютница става. Мама. Да, дай. Удараш газта и побързваш. Да. Точно така. Газта и бързо. Аз нямах чаничка, това просто ги пуснах така че... Верно ли ги сложи в багажника? Мислиш, да? Ако се щупи? Няма да се разсипи, бе. То от домашните буркани. Те са хубави. Ти ще го чистиш. Ей, Аре, дай газ. хубави. Аре, бе, покухнете ли сте бе толкова много материал за днеска? Лора, не би ни трябва да занимаваме. Айде бе, кажи какво трябва да направим, за да ни оставиш на мира. Кажи, хайде, къде е камерата да позираме? Къде? Ти не ще кажем, кръв от дрехите, виж. Какво правиш? Какво казах? График. Но такава казах миналия епизод. Тази жена, Маги, ще бутне някой. Бях прав. Давам газ? Какво даваш газ? Блъснахме човек! Не е вярно. Маги, той буквално ли е на капака? Никой няма на капака. Мале, човек, ще ходиш в затвора. Не. Там няма да ме хареса. Чичо беше там и ми каза, че затвора не е за всеки. Че то беше те храна 3 пъти на ден и ще седиш на топло. Човек, пак ме вкараш някакви глупости. Добре да извинявай, ни беше нарочно. Какво очакваш да направя? Да хода му се извина ли?
Излете навън. Какъв е този нож? С тебе ще се разправям после. Добре ли сте? Извинете. Извинете. Пусни го! Всички в колата веднага! А Ема сигурно там си стои и ги гледа. Вика си, айде, ще остана там и ще гледкам. За какво ми е да помагам? Трябва да съм безполезна и без това. Ема, можеш да ходиш да помогнеш, ма ти не трябва. Да не се забъркваш глупости. Маги, карай на заден! Не мога да карам! Какъв беше тоя? Не знам, но със сигурност Лицето беше разложено. Ти къде си мислиш, че си тръгнала с този нож? Какво ще му направиш? И какво се очакваше да направи? Без това в скоро време ще остана сама. Така ли? Защото ако те остава да се оправиш сама, ще завършиш някаква канавка. Толкова много стрес огладнях. Този нож ще го ползваш. Искам да сама жена в лесото. Не ме гледай. Ема къде е? В колата ли е? Излезла ли от колата? Не. Изчезнава се, вика. Айде, Дим, да ме няма. И се изпарила. Огладнях от стреса. Подобно и на мен. Не мисля, че сега беше време да говорите точно тези разговори. Наистина. Не мисля, че ти беше време, че сега се обаждаш. Искаш ли филийка? Искаш ли, Филип? О, Не, искам в нас. много искаш. Маги? Какво е това? Вау, тя вече е ли лава? Става ли лава? Извинявай, че закъснях. Давах показания за случилото се в парка. Малката смотва да не би да я подава жалба. Ай, къде е видеото на Калуян? Искам да видя физиономията и която я заливате с кръвта. Не знам дали си чула, но Калуян е мъртъв. Някакъв психопат го обезобразил и му извадил и двете очи. Йоу. Не ме интересуват чуждите проблеми. И аз бях с него в парка. Можеше всички за мен да говорят днес. Но си жив, нали? От всичко това, което каза, разбрах само, че няма видео. Как може да си такъв егоист? Калуян вече е мъртъв. Ние сме сред живите. Да се фокусираме на важното. Ема. Въобще не знам какво виждах в теб. Въобще. Красота, ум, чар. Да продължавам ли? Ники, мисля, че започваш да се бъркаш как седят отношенията ни. Добре. Тя не иска да продължи, но аз ще го продължа. Викаше красота, ум и нещо такова. Сега е време да добавим. Като се погледнеш в огледалото, се троши. Ема като те погледа и става лошо. Да продължавам ли? Не. Базикам се. Злото май се в тебе по рождение. Да не си случайно роднина на девицата. Не. И така да е. Поне ще говорят за мен с векове. Не мога да те слушам повече. Разделяме се. Кой Ти късаш с мен? Кой се тича да късаш с мен? Ако не бях аз, мижавата ти рапърска кариера нямаше да е до никъде. Той рап. Не ти късаш с мен, аз късам с теб. Браво. Довиждане, Елена. Чао. Почвай да левеш. Сръдла. Базайкам се. Гладната е тя. Мако викаш? Защо викаш, бе? Човек, буквално сънувах, девицата беше точно пред мен.
Било е кошмар, защото аз съм тука. Марки, телефонът ти не спира да звъни. Ако не го изключиш, си го търсиш долу в кофата, честно ти казвам. Буквално, майко мила, 9:45 изпуснал съм си всички първи часове. Даже с има трябваше да се чакаме в библиотеката голямото ми участие. Ема да си гледа работата. Базикам се. Моля, ако реагираш на видеото, не ми се сърди. Моля, базикам се. Ако не се, шегувам се. Все пак. Не говоря за... не помня името. Май беше Пресинката или Преси. Моля да не се обиждаш, ама Ема да си гледа работа. Говоря за Ема. Ти все пак не си ходиш в училище, така ли? Да те убият. Добре, кажи ми наистина обаче, окей ли си? Това не се случи вчера, 100% има някакво логично обяснение. Не знам дали има логично обяснение, ама има логично решение. Ще звънем в полицията и те да се оправят. Буквално има логично обяснение. Браво. Човека, който сме видяли вчера е Петър Михайлов, същия човек от 1981 година. Има някаква прилика. Мога да му е далечен роднина. Има някаква прилика, защото е той. Лорки, виж сега, знаеш, че аз винаги съм на твоя страна. Обаче тук буквално пише, че той се е самоубил същата година. Точно това се опитам да ви кажа. Буквално всичко се намества. Проклятието се случва на всеки 20 години. Първото е през 1981, после през 2001 година и сега през 2021. Ти тъпа ли си? Колко пъти ти повтарям, че проклятия не съществуват? Имате 2 минути да си ги избиете тия глупости от главата. Мале, господин, 2 минути! Ето така вече ще ти викам. Аз бях първи. Тръгвай. Как ме се плези? Не получи Ел. Горката Ел. Тъгувам за нея. Ти в момента и мен тормозиш. Ти тормоза, че ти споделям някакви неща. Здравейте, загубеняци! Ео, небрежно закъсняваш, както винаги. Не, че нещо, обаче атмосферата тук много ме напряга. Ще взема да ми изледа ти бръчици на челото. Не се притеснявай, за да поумнееш, трябва да отвориш книгата, не само да я гледаш. Да, точно така. Ти под кога четеш книги? Ирина харесваше ми повече, когато мълчеше. Хайде по същество, имам среща с Виктор. Моля, типа да не си скъсва с Ник. Не, че е твоя работа, но не сме заедно от вече 5 минути. Вау! Нека разгледаме кой ще участва в модното ревю. Не знам какво толкова ще разбираме. Все пак, ние сме тук с креативните идеи, всички други са за буклука. Все пак се борим на пръсти тези, които сме стил тук. Добре, що не направим някакъв моден курс, в който да обучаваме хората как да се обличат по-добре, как да съчетават цветовете. Оле, човек, това е много готино. Това е много полезно. Ужасна идея, приятно. както винаги. Ти си ужасна. Старая се. На училище ли си или си отишъл на стрип клуб? Дънки, потник, каква е та физиономия? Вау! Риба балон. Интересно. Я, папка. Кой има в тази папка? Химикалка. Има същата химикалка. Омага има същата химикалка. Омага тя ме копира. Здравейте, идвам да си предам дизайна за модното ревю. Не те е срам да се покажа. Имаш наглостта да се появиш пред мен след това, което направи вчера. Да. Просто исках да участвам. Много искаш. Моден дизайнера дори не може да си поддържа скиците чисти. Гледай как го е намазала. Чао. Омръзна ми, тръгвам се. Чакай, как така се тръгваш? Ти преди малко дойде, сега оставяш ние да свършим всичката работа, така? Това не може да продължи. Всеки път ние да ти вършим работата. Кои сте вие, че да ми държите сметка? Внимавайте, иначе ще свършите като зубрачката. Мил, ти вече си свършена. Тъпачка. Ей, си езика. Нали си ли пак същото?
Имаш късмет, че Ник не успя да изпълни баса. Иначе дори нямаше да си покажеш очите в училище. Какъв бас? Да те накара да се влюбиш в него, естествено. Ник ме поканя среща заради бас. Не. Харесате посред нощ пепеляшки. Ел, искам да поговорим нещо. Нямам време за теб. Ей, пачка. Защо позвах заради така с тебе? Нали сте приятелки? Повярвай ми, ако имах възможност, щях да я убия с тези две ръце. Так му вече няма да имам конкуренция. Казаха ли ти го, Ема? Казаха ли ти го? Пепеляшка. О, тя е пепеляшка. Мале човек, като казва, че 12 клас никой не идва на училище, не очаквах да е в буквалния смисъл. Маги! Признавай, много говориш и си... Здравей. Къде го вадиш този талант да заспиваш всеки път, като седнеш на някой чин в училище, не знам. Буквално ми е като някакъв рефлекс. Някой като започне да ми говори за химия, биология и някакви такива глупости, просто да откъртвам за целия ден. Разбираш ли му? Седа. Искам да говоря с тебе за една тема. Чакай се подготвя психически. Ти нали не вярваш в тия проклятия и глупости? Просто не използвай логика. Не, просто след часовете отивам в полицията и черно на бяло им докладвам какво се случи с нощи. Виж сега, гледаш ли му? Не използвай логика. Всъщност приятелката ти е много права. Ти ще спреш ли да ми излизаш така от нищото, защото вече наистина ме писна от теб. Казах ви да не го правите, не ме послушахте, сега я разгневихте. Ти изобщо за какво говориш? Лора разгневи девицата. Сега тя няма да се спре, момичето, докато не умре. Един по един от тъмнината идват те, убийците от миналото, кръвта и ще търсят те, ще убият всеки по пътя, който се доближи. Така, тая девица как може ние да я изджиткаме? Може да ме оставите да направя ритуал. Какъв ритуал? Не е ваша работа. А през това време гледайте само да останете живи. Добре, аз ще направя мезе, няма проблеми, даже и софра ще направя, само ако всичко стане наред. Маги! Спокойно, чичо ми познава един човек, където нещата му са много ефтини, така че да, плащаме много. Този цирк приключва тая вечер. Взимаме Ема и Лора, отиваме на дървото, молите се, правите каквото правите и приключваме с тази тема, разбираш ли? Самодиви, какво е следващото? Фей! Що па да не? Тарикат! ОМГ, нашата любима Ема се върна. Ема ли се каже изобщо? Откъде да знам, просто викам Ема. Върна се на кадър, седно са я целунали и после са й казали, че не я обичат. Буквално. Емо, чакай. Какво искаш? Не, пак ще страдате. Пак някой табас! Ема. Какво? Проклятото истинско. Как така? Човек, по-силото е Петър. Петър, който е вадил китножерци си и ги слага в хладилника. Как така? Извинете, че ви подслушвам. Никой не иска да разговаря с теб. Но вчера Калян е бил убит. Моля? Калян е мъртъв? Да. Намерили са му тялото в парка с две извадени очи. Всичко се навръзва. Всичко се навръзва. Нашата там си стои Ема, без думи оставена. Всяко каже нещо, спирам видеото. А мога ли да ти се реванширам за вчера? Дори не искаме да разговаряме с теб. Лора, моля се аз да говоря. Добре хора, ако ви харесва видеото, това е чао, базикам се. Ник, харесвахте, обаче това, което направи, съжалявам. Чао, Ники. Не е Трябва да намерим брата. И Маги. И те разбраха. Девицата
убийцата ще живее вечно. Не слушай, мамолеца, трябва да Махнете! успешно. Говори. Вчера, след ритуала, Калян е бил убит. Това е убийцата от 81 година. Аз ти казах, но кой да ми повярва? Вече имаме доказателства. Добре, да речем, че ти вярваме. Днеска една лута дойде до нас и ни каза, че убийците вървят след твоята кръв заради някакъв си ритуал. Чакай малко, ако върва след моята, защото Калян е убита, не аз. Ти вчера с коя ръка се поряза? Славата. Явно, че някоя част от кръвта ти е попаднала върху него и заради това убийци са ходили след него. Трябва да отидем на гроба и да оправим нещата. Как? Не знам. Имате 2 минути. Отиваме на гроба на тази самотива, молите се, кланите се, каквото искате правите, палите свещи, си тръгваме и приключваме с този филм. Разбирате ли ме? Разбираш ли ме? Добре! Ти? Да. Ти? Да. Колона по един към колата. Газ! Изглеждам ли дебела с това? Да. Не, Ел, супер си. Каква е тази скица? Откраднах я от зубрачката, не виж ли? Открадна или си я взе със себе си, защото Ема или забрачката реши да си я остави при най-големия и враг. Все пак ума ли? Ема е ултра умна, все пак е зубър. Значи е ултра интелигентно същество и затова нарочно го оставила. Това е крива и намацана, никога не би могла да бъде моя. Защо? Защото е по-добра от мен. Защото Ирина... Възнамерявам да направя модела, да изляза на благотворителното ревю и след като цялото училище ме благотвори, да бъда най-добрата. Най-лошата. Браво, страхотна идея. Само, че не се ли досети, че по този начин ни правиш услуга, като използваш точно нейната скица. Ти от кога имаш мнение? Мисля, че е време да си ходиш. И какво е това червеното? Някаква боя ли? Кръв. Кръв, очевидно. Дриплата се е издрайвала нещо и... не знам. Издрагвала. Добре. Хайде. Тръгвай си. Да си хода. Да. Къш. Хайде, вратата е ей там. Добре, Ел. Чао. Лека вечер. Мерси на теб. Какво дишаш, бе? Значи искам да ви кажа, че ако нещо тръгне да нагони, аз не мога да бягам. Обаче ще съжертвам за вас и ще му отвлека вниманието. Обаче, ако умра, моля ви се, донасите ми на гроба от нея моите любимите милионерчета. Маги, мислех, че Лора драматизира. Кой драматизира? Не знам, обаче наистина да бъда наранена до смърт не ми е сред приоритетите, така че моля ви оставите свещите. Какво? Не ти е след проводите. Ема. Това ще го сложа за профилна снимка. Ако това видео събере 100 лайка, ще си го сложа на профилна снимка в TikTok. Да. Ами, ако събере 100 лайка, имаме нова профилна снимка в TikTok. На нея и Свети и носа. Той гледа... Къде гледаш, бе? Той си гледа другата свеща, не неговата. Маги, мислейки за любимият ти дюнер. Всички си играят по ролята. По-бързо. Бързо, темпо. Ай! Почвайте да се молите или там каквото правите и да се приключва. Какво ще правим? Дориме. На капела, дориме. Ник! Правиш тук, бе.
Какво правиш тук, бе? Ник. Знам, че аз съм черната овца. Но исках да ти се реванширам за вчера. Какво да ми се реваншираш? Елена ли е някъде тука? Той красата се крие, нали? Тук е. Ако искаш да знаеш, Тя винаги е с тебе. скъсах с нея. Не, няма да се хвана пак на тези неща. Кой момичето ме изрод! Не мога да гледам как се режеш ръката в този път. Бягайте, по шилото! Ето откъде са използвали звуците на дрифтове във филмите. От Алексчето. Ясно. Алелуя! Оживяхме! Осъзнаваш ли, че убих човек? Благодарение на теб всички останали сме живи. Да, но пак съм убийца. Ей, И сега ти ще зами. Алексчето след като види първи епизод. За университет и ще поставиш сама. в най-лошия случай ще изчакам още 2 години и ще отидем заедно. Ха-ха. Така ли? Обещавам. Повторя го до два пъти. Братче и сестриче, перфектната двойка. Сериозно, Ел. Търпеник. Съжалявам за всичко. Знам, че съм ужасен човек и искаш да имаш нищо с мен, но... Обичам. Тук ми е гадно сега за Ел. Защо да е? Трябваше да ги размените. Трябваше Ема да е злодея. Преди че си повече на злодей. Ти ме спаси. По-скоро ти мен. Относно вечерята, си помисля. Значи да. Значи, че не съм ти отказала, но не съм и приела. Тогава се казва, ще си помисля. Жена такава, Ема. Значи ще те водя на кино или на вечеря. Кино. И това беше епизод 2. Убиха я. Не. Еми. 2001 година. Видяхме, че си мълчи, така че ще се правя на човека. Помощ! Те ме разбират! Помощ! Оставете ме! Моля ви! Що си махна маската, бе? Ще ни разпознава. Не ме интересува, бе! Цяла му маза в кръв. Смуквай! Като ти кажа да ми свършиш сука, ще го направиш, ясно ли, бе? Отаняк! Мале, то утре как ще го изшия, бе? Изшия, така не ме викаш вече. Абе, Васей, ако не мокнеш, утре ще останеш без приятелка. Ау, заплашват го. Е, по-добре, и без това. Ведеката е по-яка от нея. Нали знаеш как казват старите хора? Умната, ако не е русата.
Айде, Васе. Аре, Монка. До утре. Естествено, че ще си изпусне ключовете. След което бялата маска изчезнал и полицията не могла да го намери. Омага. В миналия епизод, където реагирахме, в началото Алекс ще правеше същото и се подигравах на грима на очите. И сега на него ли трябва да се подигравам? Ники има ужасни очи. Значи си сигурен, че това е бялата маска. Той се е завърнал. Ако това, което ти ми разказваше за кръвта е истина, значи е вярно. Откъде можеш да си сигурен? Чипс! Не знам, ама наистина... Елена беше всичко, обаче ми заслужаваше да умира. Добре, обаче нещата нещо не ми се навръзват. Ако ти убийци са тръгнали след кръвта на Лора, както си мислим, тогава защо са убили Елена? ASMR. Веществено доказателство. Взех го от районото, докато баща ми не гледаше. Ти луд ли си? По този лист има кръв, това на Лора ли е? Да. Дори да е нейна, полицията как ще разбере? Ще сме главни заподозрени. От това може да стане много хубав филм. Стана проклятие. Това значи, че съм убила и Елена. Лора, успокой се малко. Лесно ти е да го кажеш, те тебе те гонят убийци. При това аз в момента по нищо не се различавам от тях. Мале, Лорки, тебе вече двамата преследват, на мен един не може да ми вържи. Да отида и аз да се върна на този гроб на тази девица, па мой да ми излезне късмет. Маги, не беше само момента. Добре, да извинявай, ама всичко дето се случи днеска, просто не мога адекватно да осмисля ситуацията. Последен шанс, някой иска ли чипс? Да. Аз. Стойте си главни тогава. Ник, мисля, че е време да си ходиш. Аз ще го изпратя. Той не е посърпо. Само се изпрати. Отсункайте се, давай. Ема. Как го... Защо му гледаш задника? Маги, с тези неща да ти случиха вчера, тотално изключих да уча за теста по физика. Какво ти трябва да учиш за това? Бягаш 200 метра, правиш няколко лицеви опори, си готов? Физика, бе, Маги, не физическо. Ония Нютон, знаеш ли го? Айсък Нютон. Еми, като го знаеш си добре. Искам ти на мен сега да ми кажеш, кой аджиба е измислил тая гравитация, защото ако не беше той, аз можеше да мога да летя и тогава прасетата щяха да могат да летят. Да разбираш ли ма? Не ми се смей! Това е тая, бе! Въздух под налягане, това е тая. Ма ще изпукаме балоните. 7 days since she left, I'm still amazed. The way she dressed, I mean, woof, the way she smelled, made my every cell scream rum, bum, bum, bum. Huh. Who knew what in the date could make me feel this way? Now I'm in love and I'm ready to play. Wrote her a text like, hey baby, do you wanna hang out? But then she goes, she run around, run around, run around, run around, run around in my head. I can't let go. No, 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 no. It's all I think about, think about, think about, think about, think about, think about her. What did I do wrong? What did I do? Да, мамо, ял съм. Охо! Ирина, Здравей! най-накрая си тук. Не разбирам какво се случва, нито ми вдигаш ти, нито ми вдига Елена. Елена умря.
Трябваше някой да му го каже. Бях на фризьора, ако не си забелязал. Да, Русто ти отива, обаче малко ме притеснява факта, че Ева е руса и малко ще се слива такъв че ли. Не мисля, че това повече ще е проблем. Добре, да се надяваме, че е в добро настроение. Все пак от 12 часа не е качвала нищо в социалните мрежи. Не знам какво се случва. Хората ще решат, че е умряла. И няма да се далеч от истината. Много ти е смешно. Явно не разбираш. Аз съм официално новата Ел и ти с Мотло ще ми носиш чантата от тук насетне. Нищо не разбирам обаче. Може ли да ми обясниш? Ела мъртва. Вау. Харесваш ми повече като мълчиш. Явно не схващаш как стоят нещата, тъй като силото вещество в мозъка ти не е достатъчно. Ходете приема. Тя е зубърка. Така че на нея е достатъчно и тя ще може да му обясни правилно. Все пак двамата нямате сило същество. Вчера вечерта Ел е намерена убита. Ама ти не гледаш новини, не можеш да четеш, така че ясно е, що не знаеш. Моля? Надявам се, че и двете се шегувате, защото това изобщо не е смешно. Още по-смешно е, че ти пука. Айде сега тръгвай, стига се лигави. Имам план. Какъв план? Ще ти разкажа по пътя. Маля, още не мога да повярвам какво случва с Елена. На мен ли ми говориш, човек? Бяхме половин година заедно. Как не се случват толкова много неща само за 2 дена? Вие пък какво правите тук? Да не би вече да не сме приятели. Докато Елена беше жива, ходеше след нас като кученце, а сега май вече си от другия бряг. От другия бряг ли, Ники? Да не би да си от нашите? Как нямате малко уважение за Елена? О, да, О, да, горката Елена. Чакай, не. О, да, горката Ел. Мухвай, Ема! Никой не иска да ти слуша мнението. Кичката Ел, много ми липсваш, винаги ще те обичам, или там каквото се казва, rest in peace. Страшно приятели няма що. Елена беше непоносима, но си имаше и добрите страни. Какви плюсове! Валентина, много добре знаеш каква беше Ел, кучка и половина. Ей! Но сега, като един последен жест към нашата вече скъпа бивша приятелка... Нека ти е. Муахахаха. Ха-ха-ха, нека ти е. Какво ти искам? Ето на това му казвам класа, тък му да й помогне малко да си измие мазната коса. Нали знаеш, че никога няма да станеш като Елена? Никога! Защото аз съм по-добра от Елена. Точно! Бърдай. Чао да поменят си приятен живот. Аз отивам в час. А ти е другата Какво искаш? Ау! Знаеш ли колко ми е любима тази музика? По-добре махни! Не ми давай съвети какво да правя, пико! Не им се връжвай. Всеки приема смъртта по различен начин. Елена им беше близка. За Елена и проклятието ли говорите? Ора, нещо се върти около тебе и проклятието. И ние си имаме проблеми. Експертизата не е излезнала още. Ти пък от кога имаш думата? Помогна ни един. Дига, не го напада, иска да помогне. О, оставам те с гаджето ти, отивайте си в Ра заедно. Не ми е гадже. Това е по-дори за тебе. Не, аз слушай. Това е по-добре и за нея, че не й пука. Интересно. Сега ще ти помогна да го изчистим. Махни го. Опитвам се. Как сега да го махна тази буза ми е една от любимите му. Капа ти закрие нещата. Добре, да не разбирам. 2 убийства и журналистите се държат, все едно нищо не се е случило. Маги, ти намери ли нещо поне за бялата маска? Не е много висок. Ема, така го описа. С бяло лице. Предполагам, по тази маска слънце не хваща. С черни дрехи. Сигурно. И обича романтични разходки по плажа. Маги! Ти изобщо какво гледаш? Не.
Какво е това? sexybitch.com. Окей, хвана ме. Просто искам да си намеря спътник в живота. С всичките тия работи, дето се случват, аз просто чувствам се самотна. Искам някой да ме гушка. Ти си. И си решила, че ще намериш принца на бял кон в сайт, който се казва... yakitopalki.bg. Лиза. Че аз не съм ли яка топалка? Пък и знаеш какво ми е казал Чичо? Има толкова много риби в морето. Обаче аз, като умният човек, който съм, не искам да се ограничавам в това малко море в това училище. Искам да видя рибите във всичките океани. Пък и Чичо е рибар, рибар съм и аз. Капитане, пише ти здрава патка 60. Да, пише ми. Кеф има. 1961. Маги, виж това! Намерих статия от 1961 година. И? Така. Мария Цонева е била намерена убита. Смята се, че е била замесена в секта и те са я отвлекли. Човек, това са страхотни новини. Първо не знам как това са страхотни новини. Виж какво пише отдолу. Група ученици са намерили тялото на девицата в столичен парк. 61, 81, 2001. Всичко се навързва, разбирам. Да бе, и аз се разбрах. Чакай, какво разбирам? Легендата за девицата започва от 61 година насам. Така. Което означава, че цялото това измислено проклятие е базирано точно върху убийството на Мария. Само деца намерили някаква книга, била си продала душата на дявола, книгата е изчезнала. Така, първо, що ще си продаваш душата, пък няма да взимаш нищо. Това е логиката. Пък и, щом това го е направила, що се ядосва, че сме и раздрожили там гроба. Второто, което е, ако не съществуват такива неща, може ли ти, господин Многознайко, да ми обясниш това изчезване на тая книга? Как се е случило, плюс за ритуала тая вечер? Много лесно. Просто някой е прикрил убийството. А ритуала е пълна измислица. Както и тия серийните убийци, това са реални психопати. Не някакви свръхестествени същества. Каквато е и Ралица. Не знам коя по-луда, тя или Лора. Ралица е единственият човек, който може да ни помогне. Ще изслушаш ли? Не. Като не, аз продължавам да търся твоите убийци, пък ти прави каквото си искаш. Откъде е той? О, от село Кратина. Лайк, ха-ха. Мисля, че знам как се чувстваш. Наранена, изоставена, забравена, отхвърлена. При това от най-близките ти хора. Какво искаш? Да ти подам рамо, на което да поплачеш. И без това си имаш достатъчно нещо за душичката. Да събудиш проклятието на девицата е доста глупаво решение. А е много глупаво да се справиш с него. Откъде знаеш за проклятието? Предупредих брат ти няколко пъти, но... Значи, ти си лудата мацка, за която брат ми и мами говори. Мацка? Да, кой да слуша лудата дама? Кажи ми какво знаеш за проклятието и как да се справя с него. Ще ти кажа. Ще се срещнем тук. До вечера. Но ела сама. Без сел, без приятелите ти, без никой от гадната групичка. Сама. Не знам дали това е уместно да ти го казвам, но въобще не харесвам Лора. В тази сцена се говори, че е кринч. От създателката на Ема. Мисля, че тази сцена е кринч. Аз си мисля, че е странна. Все пак, защо Ник е в женската тоалетна? Женската! Той не е жена вече. Приемам го за жена. Лора ми е много добра приятелка. Даже не ми е приятелка, тя е като сестра. Наистина ми е много... Тогава ще взимаш Ник вместо Лора. Вземи сестра си в тоалетната. Ти си усни бе. Розовички. близка. Добре, разбирам, но навсякъде се движите двете. Ти
ти спиш от тях, идвате на училище заедно, навсякъде? Защото по принцип живея с баба, но с баба не се разбираме даже изобщо и просто при нещо съм много сигурна. Тъжната история. Разбирам. Да, тъгъл. Не знам как не съм забелязал до сега, но си много сладка. Не, вярно. Не, наистина. Не се шегувам. Не мисля сега точно време за тези неща. Здрасти, място свободно е? Як слушай ме живот? Благодаря, Аз съм Стефан. Какъв този измислен винт? не е твоя работа. Аз съм нов в града и нов в училището и честно, тук е като лабиринт. Би ли ме развела и стаите? Добър опит. Между другото, чух, че в града има 2 убийства за по-малко от седмица и въпреки това в училището изглежда сякаш няма сериен убиец наоколо. Откъде да знам, че ти не си серен убиец? Добре, хвана ме. Избирам си точно такива млади момичета с красиви очи. Добър сманач си. А след училище какво ще правиш? Изглеждаш ми като човек, който... Добре. Добри новини. Ема е спасена от убийците. Защото така, че той е убиец и той гони само момичета с красиви очи. Ема няма красиви очи. Така че значи Ема е защитена. Знава квартала. Би ме развел наоколо. Ще си помисля. Мисли си. Маги пак ни изгониха от последния час. Накрая ще ни изключат от това училище. Добре, де, какво да направя? Слушай, Радева! Според Радева е против човешката природа да ядеш. Ма ти ядеш час! Да бе, знам. На първия чин. Бях там. Шкембе чорба. И изобщо, как я домъкна? Ми в кутийка. Приятели, знаете ли какво? Според мен убиецът от бялата маска е Ирина. Ирина. Да. Ирина! Добре, не е смешно. Много е заплашителна правда. Убедена съм, че Тя е замесена. Какво сигурно е наръгала Елена с четката си за фонди от тен? И любимият ти филм е? Петък 13. Човек, буквално с теб сме като един и същи човек. Добре, любим свят. Стига не е смешно, наистина съм сигурна. Добре, хора, мисля, че знам кой е кринч човека в сериал за сега. Обича се познайте. Много е трудно. Никога няма да познаете. Кото с... Какъв е този слора, бе? Не, бе, не, Червен! Какъв си ти, бе? Какво правиш с сестра ми? Тя просто... Ти просто ще изчезваш. Имаш 2 минути, разбираш ли ме? Лора, ще видим... Газ! Чао. Ще я видиш друг път. Какво правиш? Нали ти казах, до 18 никакви гаджета. До тогава за ръчичка ли ще ме държиш? Ако трябва за ръка, ще държа, да. О, Ха-ха. бия! Какво правите, двама? Аз звуквам съм абсолютно. Ема! Да? Да? Ще излезеш ли с мен на вечеря? Не. На вечеря. Да, знам, че е малко неловко, но... Много е неловко. Добре, но при едно условие. Сме като приятели. Но не са като приятели. Само тогава. Да, 2 приятели излизат на вечеря. Нищо повече. Добре. При това условие добре. Да. Много искаш. Виж, човек, това между другото е много добро. О, моля те, поредната ти глупава идея. Защо? Има хора, които имат талант. Да, всички са толкова бездарни. Аре, моля те, разкарай го, това изобщо ми харесва. Мале, каква злоба, не знае, че си толкова запалена по тази тема. Валентина, аре не се прави на по-тъп, отколкото си. Сега, аз съм най-популярната, аз съм най-известната, хората само от мен се интересуват. Кое не разбра? Всичко. Мислих, че искаш да забравиш всичко, което беше Елена, но като те гледам, ти започваш да приличаш даже повече на нея. Как може да ме сравняваш с това тъпо чудовище? Ти не помниш ли как тя се държеше с нас? Как ни тормозеше още от първи клас? Какво не сме били? Само дето лична прислужница не ни е накарала да й бъдеме. Като те гледам, ти до там можеш да стигнеш.
Някой ден се задавиш дано. Ей, Всички се побъркаха с това даско вземе, всичко да се приключва, мръзна. Вал? но си грозно. Ужасно. Той е още по-грозен. Лоркия, какво ще хапваме за вечеря? Пица. Опция 1 – бургери. Опция 2 – дюнерчета. Или опция 3 – спагети. На тебе говоря. С кой толкова си пишеш? Соня смотли от училище ли? Дори да си пише с Стефан, какво от това? Стефан ли се казва? Ти коя част от никакви момчета до 18 не схвана? И до 18 сама ли ще си стоя? Буквално баща ми не ме иска. Ема тръгна Соня парцалчо. Ти ме ядосваш безкрайно много. На всичкото отгоре убийци ме преследват и искат да ме убият. Аз не искам да умирам. Не искам. Не искам да умирам. Ей, докато аз съм жив, никакви убийци няма да ме ранат. Хора, аз съм готова, излизам. Харесва ли ви роклята ми? Сама си уших. Ти пък къде ще ходиш? На среща с Ник. Като приятел. Уникално е. Значи тя може да ходи на среща с Ник, но аз не мога да се виждам с момчета, така ли? Добре, не ти ли писна да драматизираш нон-стоп? Аре ти изпращам на тебе, че ми писахте и двете. Чули бе. Но си нахална има. Маги. Какво ти е наред? Не се притеснявай, аз ще тръгна след тях. Няма да разбера, че съм там. Ще пада нинджа. И ти една нинджа си се напела. Тук крайен епизод. Скоро. Здрасти. Много си хубава. Чум. Запазил съм ни най-хубавата маса. Лора, извинявай. Лора, къде си? Знаех си, че ще дойдеш. И ти си като мен. Искаш да разбереш всичко. Искам да разкарам проклятието и да оцелея. Какво трябва да направя? Има само един начин. И какъв е той? И тук. И това е краят на епизод 3. Ако ви хареса реакцията, харесайте и се абонирайте и довиждане.